Сега мисля, че е време да ви представя нашия първи видеогост. Ще ви кажа, с тази жена аз съм астрален близнак с нея. Така ли? Така, общото е, освен че сме родени на 17 август, и двамата занимаваме с музика, обаче оттам нататък има някои неща, които аз съм пълна тъмна индия. Да речем, тя може да вижда аурата на един човек, може да вижда цвета на тази аура, може да каже какъв е характера и все неща, които са много далеч от мене. И ви представям с голямо удоволствие певицата Невена Цонева. Най-новата ти песен е дует с Наташа Монева и се казва «Отровни думи». Каква е каузата, зад която заставате с нея, с тази песен? Ние направихме тази песен с цел да покажем, че жената може наистина да е изключително силна. Не е случайно на жената е дадено правото да ражда, да отглежда, защото тя има изключителен инстинкт и мисли по-много едновременно. В случая при нас с тази песен показахме, че когато има такъв вариант като двуженство, както има в много от случаите, защото в нашия клип мъжът е наш общ мъж, без ние да знаем. Такава ни е ролята, такава е неговата. И това го разбираме в последствие с нея, след като си ставаме приятелки и разбираме, че на практика имаме две деца, които са полубратчета. Нали? Но в крайна сметка силата на жената се показва и ние оставаме приятелки, а той си заминава. Кои са отровните думи, които човек може да чуе? И въобще имат ли такава сила думите, че да въздействат по такъв начин? Думата, особено от близък човек, е, наистина може да посее такава отрова в нас, че най-добре е да мислим какво говорим, какво казваме, защото всяка казана дума се връща към нас. Колкото и да си мислим, че вреди на отсрещния, напротив, никой не се е разминал с това, което ще му се върне. Народа го е казал, каквото повикало, такова се обадило. Не е тайна, че най-задавания въпрос към теб е каква ми е аурата? Какво представляват тези аури? До сега съм видяла само едно момиче, което няма аура, което е много странно и само един път ми се е случвало, но около всеки човек има цветове и това говорим тук за това е причупване на светлината. Наистина. Наричаме го аура, защото това е нашето излъчване. По друг начин го наричат ореол, но всъщност значи аура. Не е случайно да кажем около ангелите има златен орел. И заради това аз примерно знам, че ако попа в една църква няма златна аура, не е добре. Аурата е отражение на характера на човек, защото ти се раждаш с определен цвят аура, но тя също така може да се видоизменя в периферията си, в зависимост от твоето настроение, от твоето здравословно психическо състояние. Факторите са много. Всъщност тя се променя, не е постоянна и може да се промени за няколко часа. Човек се ражда с една основна аура. Могат да бъдат няколко цвята, но те са си постоянни в своята основа. Отгоре могат да се появяват различни ефирни цветове, което е много забавно за мен, защото аз примерно разбирам кога някой е влюбен. Особено когато се появи това едно хубаво бяло облачно розово, тогава знам, че има любов и като питам какво става някого и ами ти къде разбра? Викам казвай, разказвай. Всъщност ти имаш и подкаст, който се казва Без граници. То е на езотерична тематика. Коя е границата, която ти никога не би преминала? Намесата в чуждото решение, това е нещо, което не бих преминала. Колкото и на мен да ми се струва и да виждам, че не е правилно, то не е правилно за мен, но на този човек в този момент му е жизнено необходимо да преживее това. Защото никой няма да чуе това, което имаш да му кажеш, ако той сам не се убеди. Тоест, кажи на детето, че пари, няма да те послуша, докато не се опари. Казах ли, че има неща, които аз не разбирам, пък и вие не разбирате. Като става въпрос за аура, всички се пошегувахте, че около мен всичко е в розово, както виждате. Аз се шегувам естествено с това нещо. Но има такъв вариант. Не знам, това е някаква способност, която очевидно не е съвсем дадена на всеки. Да виждат аурите на хората. Но пък като ставаше въпрос за отровните думи и за мълчанието, наистина понякога мълчанието е злато, защото аз имам един колега, който по принцип почти не говореше, само казваше да, не, да. И той е едно известно време вървеше като изключително интелигентно момче. Трябва да знаеш, той е изключително интелигентен. Той просто не говореше и беше доста посредствен, но всички мислеха, че е много интелигентен. Ти каза, Гала, нещо интересно за аурата, за
За машина, апарат има, някакъв? Да, има някакви машини, апаратури, които заставаш и се вижда аурата ти. Как сега? Да. Не мога да ви кажа, защото не разбирам. Но можем да докараме една в студиото и да си видим всички аурите. Какъв цвят са. Или някой от репортерите ни да направи репортаж. Един такъв, да, може и Невена да извикам видяхме да не ги види. Видяхме ви очите какви са. Да. Нали, сега, да видите, защо да не видим аури? И да разтълкува, да се разтълкува, защото да, да. Има, така, имаш нещо, което означава. Беше, ако е жълто, оранжево, червена, да. Това значи само за секс мисли този човек. О, тук на панела всички ще се знава аура. Да. Виж, така. Аз съм цветен. Добре, да можем да го направим, защото е любопитно. Да, не знам. То има значение пак на тези машини, показват, ако е назъбена, пък нещо, ако означава, че има не си добре. Ако е квадратно. Да, ако нещо е спукано, ако нещо е, има пробойни, нищо не разбира. Иска да ни тества, да прави публично, че сме нейните хора. Това да не е Криско, бе. Криско ли? Да, искам Криско да слушам, не вас. Стария. Това май не е стария. Това е по-новия. Това е по-новия. Към сърцето ти ключа, кажи ми да.